Здравейте, уважаеми зрители, с поредния епизод на предаването Кота Спор на сайта kotasport.com. Отново дойде време за анализ кратък на изминалия кръг на Първа лига. Жоро, с кой почваме? Първо дербитата или по-логичен ред? Който кажеш? Знам, че теб ти любим червеният цвят, в кавички казвам. Особено любим. Кажеш. Давай, хайде. Какво да дам? ЦСКА Локо Пловдив имаш преди това, не? Аз мисля, че след мача с Лудогорец нещата вече почти бяха решени в първенството. Казвам, решени не толкова теоретично и според, нали, вероятностите, а според психологическа накласа. Излезаха два отбора, които се познават доста добре. Тренери, които се познават също добре. Така, тактиката на Локомотив Пловдив беше ясна. Да се бранят и да използват всички невъзможности за контратака. Те са добре изграден отбор, добре балансиран, въпреки известните финансови сътресения, които имат в последно време. Все пак са действително стойностен, добре изграден, така, с години надграждан отбор. И показаха своето, взеха своето, докато това, което се очакваше от домакините, не се получи, най-вече в офанзивен план. И мисля, че е логично равенство. Не искам да коментирам претенциите пак към съдийството. Пред последното издание на предаването говорихме надълго на широко за така нареченото съдийство в България. Мисля, че с оглед на психологическите така предпоставки на двубоя, най-вече свързани с домакините от ЦСКА, всичко премина според очакванията. Лек превес на червените, но това, което се очакваше от тях, с повече острота, с повече захождане по фланга. Има футболисти, които не показаха това, което могат като потенциал. Един от тях е Мазико. Тяго Родригес има отстъпление. Отзад имат леки колебания, казвам леки, но като цяло това е, така, може би, най-силното звено в отбора. И за мен 8 точки разлика с Лудогорец. Вече, когато да говорим, всичко е ясно. По-скоро интрига ще има до края на първенството около второто място и разпределението на квотите за евротурнирите. И там предстои да разберем какво точно ще се случи, защото знаех, че от новия сезон и шампионите в България ще играят в Лига Европа. Мисля, че беше от новия сезон на европейските турнири, а другите отбори играят в новия турнир, който УЕФА предстои да пусне в обращение, условно казано. И така. Шоро, мисля, че е логичен резултат на фоната. Пред мен е класирането в момента. Възможно ли е ЦСКА или София изобщо да изпадне от тройката? Защото гледам, че са на една точка пред Локо Пловдив и два на две пред Арда. Защо да не е възможно? Абсолютно е възможно. Вече затова казвам, че интригата е около второто-трето място и квотите за евротурнирите. Разбира се, ЦСКА си има и шансове и цели. Всъщност целите вече станаха приоритетни. Спечелването на купата на България, но там мисля, че всички участници в четвъртфиналите таят малки надежди. Дори и считаните предварително за аутсайдери, защото видяхме какво стана с Локо Пловдив в последните две години. И в предния финал, и в финала, който се играе миналата година, който спечелиха от Дуспи, отборът беше слаган за аутсайдер, предварително едва ли не считан, че загуби, но освен, че взеха двете купи на България, дори спечелиха една супер купа. Така че това са турнирни мачове, които всичко може да се случи. От такава гледна точка, мисля, че и двата турнира ни очакват интересни така моменти. Дай Боже да ни опровъргат. И може би, тъй като в момента е актуално, буквално може би преди час излезе още една остра декларация от страна на ЦСКА София към Лудогорец. Не бих искал да я коментирам тези декларации, защото вече лично на мен мисля, че са безмислени. Трябва да има повече работа, повече всеки да гледа в така, надграждането в собствения си двор, структурирането на клубовете на всяко едно ниво. Не искам да коментирам декларации. Декларации, последните месеци само декларации четеме и слушаме. Повече декларации, по-малко футбол. Няма какво да коментираме декларации. Аз днес като студента с теб говорихме там пък за едно изказване на Петър Жеков, че ветераните били отстрани. Това също не искам да го коментирам, защото вече странични работи, свързани, бих казал, извън футболни, безмислено да се правят така, сензации от това нещо, но все пак всеки се търси своето. Господин Жеков е легенда на футбола в България.
все още е голмайстор на първенството, нали, за всички времена, макар че врата му диша много сериозно Мартин Кабуров. За всичките му уважения към него, но все пак той е избрал да влиза в политиката, това се води с своите негативи. И позитиви, и негативи. Но предлагам да сме до тук. Все пак говорим за кръга. Окей, добре. Следва, то всъщност може би три бяха по-интересните двубои в този кръг. ЦСКА – София – ЛОК – Пловдив. Следващото по хронологичен ред е Берое – Лудогорец. Ами какво да говорим? Берое – Лудогорец. Берое е стойностен отбор като цяло. С добър треньор, добър екип. Като цяло добро управление на клубно ниво. Но Лудогорец, да, видя се, че бяха подкрепени от съдиите. Отново ненужно, ние сме го коментирали многократно, отново ненужно. Но това е положението. 1-4, което вече доближи съвсем Лудогорец до титлата, докато за Берое остава доста въпросителни, защото по едно време те бяха близо дори до разпределението на медалите. Сега се поудалечават. Но има още все пак достатъчно кръгове. Мисля, че Берое има потенциал да се бори дори и за медал. Зависи как се случат нещата и плейофите, и малко и последните мачове. Вижда се, че има така една група отбори, които са с доста изравнени възможности и всеки може да победи всеки. Казвам от Лудогорец надолу. Точно, ЦСКА, Арда дори, Локо Пловдив. Има различни нюанси, но в определени условия всеки може да победи всеки. Така че Лудогорец просто си подпечата за втори пореден матч титлата. Особено след раванството на ЦСКА, всичко е окей за проекта на Разград. Най-вероятно ще станат рекордиори по поредни спечелени шампионски титли. 10, което ни връща в едно така малко време, тогава ако 100% знаеш, кога са спечелени тези 10 титли от CDNA и от ЦСКА, това е в началото на 50-те до края на 50-те години, когато отбора на CDNA беше изграден основно на армейски принцип, но да не се връщаме. Селектирани по друг начин футболистите, даже има периоди, в които 9 футболисти на CDNA са били в националния отбор. Титуляри. Така или иначе, казвам, не... така или иначе рекорда според мен още след месец-два ще падне, когато приключи първенството. Да, ще падне. И може би Лудогорец е така еманация на новите реалности в българския футбол, което е така един проект в малък град с много пари. Прекрасно, поздравявам ги. Даното обаче този футбол, този проект да помогне на българския футбол, нещо, което до сега не го прави. Помага на определени футболисти, най-вече от чужбина, да се напълнят джобовете. И печелят купи, да, печелят купи и титли, но за мен по-важно е това да бута напред българския футбол, нещо, което според мен не се случва. Въпреки прекрасната школа, прекрасните условия, прекрасната база, на този етап мисля, че в това отношение са длъжници. Тай към другия матч. Другото, което можеше да се води дербико, само че в дъното, колкото и странно да звучи, Левски, Ботев, Пловдив, два отбора, които винаги са имали високи цели, особено Левски. Много странно дерби в дъното. Аз мисля, че тъй като ние избрахме този формат, след като свърши кръга да правим обзор, вече имаше достатъчно време Левски футболистите и кой ли не да бъде оплют и от фенове, и от медии, къде са справо, къде малко по-пресилено. То въобще взето всичко негативно за Левски се изговори, няма какво да кажа нещо ново, така че аз пък мисля да избера един малко по-друг подход в коментара за мача на Левски, да се спра пък на положителното, което видях, колкото и малко да беше то. На първо място искам да отбележа играта на Патрик Габриел Галчев. Видя се, че момчето, то е ясно, че след като толкова време е в школата на Левски, си има синьо сърце. Видя се какво означава, показа на всичко, какво означава раздаване за Левски. Показа страхотни качества за възрастта си. Аз лично не помня да направи грешка. Накрая и в името на Левски се и контузи направи един страхотен шпагат, предотвратявайки поне според мен сигурен гол, с който вече нещата щяха много да отидат в твърде негативен план за Левски. Не, че сега е малко негативен.
да се контузи момчето. Слава Богу, последните информации са добри, че може да се завърне още срещу Ботев Враца на терена. Но за мен при играта, която демонстрира в двубоите, които му се дават, няма място за чудене от страна на Славиша Стоянович, дали той или взетия за титуляр Файсал Рерас, който обаче не виждам по никакъв начин с каквото и да било да превъзхожда Галчев. Така че за мен тук въпросителните около тази позиция категорично трябва да отпаднат и смело да се налага юношата на Левски. Добре. Другото хубаво отново е свързано с юноша на Левски, Мартин Петков. Да, може би единственото, което направи в целия матч е да вкара гол, но вкара, което доведе и до обрат в матча. Ясно е, че и сините привърженици биха предпочели при всички положения да наблюдават Мартин Петков, отколкото Насиру Мухамед. Това мисля, че няма какво да го коментираме. Другото хубаво е, че Робърта не спира да бележи. В случая бих казал, че имаше една възможност и то полувъзможност. Пред него имаше футболист на Ботев. Не е достатъчно голям мъгъл. Прекрасно изпълнение индивидуално на Робърта. И може би последното хубаво, което видях, още един син юноша, Илия Юруков, момчето снове по цялата централна зона на играта на Левски. В случая компенсира дори абсолютно отсъстващия, за мен необяснимо в този матч, Симеон Славчев, който не направи абсолютно нищо. Тоест, момчето Юруков трябваше да покрива освен своята и зоната на Симеон Славчев. Надявам се, за Мони това е било просто един слаб матч. То всъщност беше такъв за почти всички, изключая споменатите до тук. Той няма и игрови минути в интерес на истината, Симеон Славчев. Постоянно беше преследван от контузия. Не се съмнявам в неговите качества, но е крайно време да ги покаже и на терена. Да бъде лидер на Левски, за какъвто всъщност бе взет. Да ги доказва, ще ги освобождават. Няма да ги доказва вече, доколко разбирам. Ами... Ще го освобождават. Ами, така се говори. Дали ще бъде така, дали няма да бъде така, е съвсем отделен въпрос. Тази смисля да спра до тук. Няма смисъл да продължавам плюенето по Левски. Пак казвам, каквото имаше да се изговори да се оплюе Левски, вече беше свършено преди нас. Затова избрах и този план за разглеждане на матча. Иначе е ясно, че по-скоро пак ще отворя класирането, че не ми се вярва много на кое място сме, но 5 точки от последния и 4 точки от заветното 7-мо място, което евентуално би ни дало право за участие в бараж за Лига Европа. Така че колкото е близко едното, толкова и другото, което наистина не ми е завярване, но такива са фактите. Ясно, давай да минаваме нататък. Така, нататък мисля да ги изкараме по хронологичен ред вече. Арда, Черно море, 1-0. Отново претенции към съдиите белязаха матча. Този път от страна на Черно море. Днес излезаха с декларация и феновете, които буквално заплашиха с крайни действия. Казаха, че липсата на социална дистанция ще е най-малкият проблем в тази ситуация, ако се стигне до там. Арда продължава да бъде приятната изненада на първенството според мен. Там вече с тебе сме го коментирали, основно ти за Белия, за Николай Киров, прекрасен треньор и те резултати са му видими. Без съдийска помощ. Да.
Така. Шлагер на първенството. Шлагер на първенството. И мисля съвсем заслужен. Много приятна игра от отбора на Арда в може би едно 90% от двубоите. Етър, ЦСКА 1948, 3 на 1. Тук по-скоро аз го възприемам като изненада този резултат. Не знам ти какво мислиш. Все пак Етър бяха на последно място. До някъде, да. Не само, че Етър на последно място. ЦСКА 1948 е доста обезпечен отбор. С солидни финансови възнаграждения, без никакви проблеми в тази посока. Етър беше в една твърде неизгодна позиция, там също има, там пък има проблеми с парите. Изглежда не това е най-важното, защото пък и успеха да привлекат доста сериозен тренерски щаб. И мисля, че работата на Александър Томаш дава своя резултат. Да видим за напред какво ще стане. Защото Етър загуби няколко мача, които не заслужаваше да загуби. Имаше, просто имаше мал шанс. Сега пък спечели също така един солиден отбор. И мисля, че за напред търновския футбол го чакат сравнително добри дни. Доколкото е възможно, разбира се. Промяната при Етър е повече от видима, няма какво да... Видима е. Да, облика е съвсем друг и вече, как се казва, отбора са си. Ка? Дори и с този оскъден ресурс. Предпоследен матч, Царско село Славия, 2 на 0. Аз... Айде, давай, че там е... Ей, какво да дам? Няма какво да дам. Аз там, по принцип, работата на Любопенев там си дава резултат. Царско село, това не вече няколко мача по пред играят добре. Изграден облик, вече така в средата на таблицата са без никакъв проблем и мисля, че се останат и там. Тук отличавам работа на Любопенев, казвам, и разбира се, ръководството, което осигурява спокойствие и финансов комфорт за момента. За Славия трябва да се, явно ще се бори за изпадане. Тоест, не за да се бори за изпадане, ще се бори да не изпадне през този сезон. Разликата с последния е само една точка, така че там всеки мач ще бъде тежък от напрежение. Но Венци Степов е показал, че може да се измъква от всяка ситуация. Да видим. Как се измъква? Да видим, да казвам да видим. Няма повече какво да коментираме. Адмирации, пак казвам, за Царско село. Да. И последния матч, Ботев Враца победи като гост Монтана в дербито на Северозапада. Там може би най-важното е, че Ботев прекъсна серия от 8 поредни загуби. И то може би във възможно е подходящия момент за тях, точно в едно такова дерби, да се диша малко по-спокойно при тях, да се спрати спекулациите около поста на Тони Здравков. И не е особено подходящ момент пък за Левски дойде тая победа да си повярват, че могат. Първенството ще е интересно сега нататък. Във всяка една така, всяка една част на таблицата, според ресурсите и според нивото на нашия футбол, мисля, че ни очакват интересни дни всеки един път. Пак казвам, според нашото ниво. За запечене са ситуациите отдолу, запечене и след първото място, така че може да така, всеки матч, всеки кръг ще е така стъмително интересен към резултати. Дано да не разочароват отборите в тези очаквания. Да приключваме до тук. Окей, добре. Добре, до следващия епизод. Добре.